И така, в следващите минути за първи път историята си ще разкаже една митична принцеса, родена в България и станала част от висшето общество на Виена. Какво представляват модерните принцеси? В замъци ли живеят и какви каузи подкрепят ще научим сега. Започва на среща Петя Дикова. Гледайте! Намираме се пред Централния военен клуб тук в София, където се проведе благотворителния концерт "Слушай музика, спаси лапичка" в помощ на бездомните животни. Ето такива каузи подкрепя принцеса Теодора фон Ауершберг, която пристигна специално от Виена за това събитие. А вижте какво заснехме ние заедно с оператора Явор Владимиров. Родената в България Теодора е дъщеря на принц Антон Франц фон Ауершберг, най-малкият син на принц Едуард фон Ауершберг и графиня Софи Клам Галас. Уважаема принцеса Теодора фон Ауершберг, за мен е удоволствие да се запознаем. И на мен ми е приятно. Добре дошли в България. Каква е връзката ви с нашата красива страна? Връзката ми с тази красива страна е, че аз съм родена в София. Нямах шанса да отрасна тук, но моите корени тръгват от България. Майка ми е българка. Предполагам, че нося някои славянски или български черти в характера ми. Нося ги в сърцето си, през каквото и да преминавам. Така предполагам. Удоволствие отново да съм тук, да се срещна с българи и да си поговоря с вас за всичко, което бихте искали да знаете. Имате ли някакви спомени от България? Какво знаете за страната ни? Била съм много малко момиченце, когато съм заминала. Да, имам спомени. Майка ми имаше двама братя. Единият от тях беше директор на цирка. И когато бях на 3-4 години, леля ми и чичо ми ме взимаха по турнета из България. По време на тези пътувания живеехме както се живее в пътуващ цирк. Най-щастливите ми спомени и първите ми запознанства с животни са от тогава. Тогава другарчето ми за игра беше едно шимпанзе. Това е един от най-хубавите ми спомени и винаги се сещам за него. Разкажете ни за вашия баща или какво се случи с вас след като напуснахте страната. Отгледана съм в Австрия в много нормална семейна среда. Мога да кажа, че имам двама бащи. В началото бях отгледана от, така да го нарека, българския баща. Но по-късно научих кой е истинският ми баща. И понякога събитията в живота ни се подреждат като на кино, като в сценарий от филм. Запознах се с другия баща и имах избор дали да нося неговото име. Така и направих. Като всяко друго момиче или всяка друга жена, бях любопитна да науча какво е да бъдеш принцеса. Реших, че ще отида да открия какво представлява този свят. И какво открихте? Открих, че, ако искате дефиниция, принцеса може да означава или дъщерята на принца, или съпругата на принца. В моя случай, аз съм дъщеря на принц. Самото име носи много история. То е едно от най-старите аристократични имена в Европа. През годините фамилията е дала много лидери, политици и монарси, но има голямо но. В модерните времена, откакто няма вече монархия, бих казала, че една принцеса вече трябва да представлява нещо различно. Тя трябва да олицетворява достоинство, смирение, качества, на които можеш да се научиш единствено през житейски опит. Тук изключваме арогантността и това дали си по-добър от някой друг. Ако искаш да използваш титлата и привилегиите, мнението ми е, че трябва да ги използваш за нещо добро и градивно. Трябва да откриеш таланта или дарбата си, които да дариш на света. И да служиш за пример. Това е, което аз научих за кралския живот. Трябва да дадеш кураж на жените винаги да са с високо вдигната глава. Да се борят, да са горди, ако паднат да станат. И ако короната се е наклонила, премествате я в правилната посока отново. Изправяте я, слагате червило и продължавате напред. И служите за пример. Тогава как се става принцеса? Или по-скоро,
Какво се иска, за да се стане принцеса? Опит, житейски опит, и то не винаги от хубави преживявания. Винаги съм била приключенец, винаги съм била самоосигуряваща се. Имала съм различни бизнес начинания, не винаги успешни. Не винаги всичко е вървяло гладко, просто защото си принцеса. В живота си съм имала много моменти, в които не съм била на върха, а обратното. И съм се чудила на къде да поема, как да изкарвам прехраната си. Не винаги аристократичното име идва в комплект с много пари. В много случаи в наши дни това не е така. Аз не съм в английския кралски двор. Нося много традиции и отговорности, свързани с дейността ми, защото мога да привличам внимание към каузите ми, защото хората са любопитни. Това обаче не означава, че всички ме харесват. Има и завистници. Да, от една страна това име е привилегия, но от друга страна си малцинство сред милиарди хора. Семейство Аусбург са около 200 души по целия свят, така че ние сме много рядка порода. Това ни разграничава, понякога прави хората завистливи и те започват да си измислят истории каква съм или каква не съм. Имат очаквания и фантазии, които не са верни. Аз съм много скромна жена. Кой е най-големият мит, свързан с вас? Кое е най-голямото погрешно схващане, свързано с вас или кралския живот? Живея нормален живот и винаги се боря за това, което искам. Колкото повече години минаваха, ставах все по-скромна, защото ми се случваха много разнообразни събития. Така научих, че има два пътя в живота. Или да станеш кисел, арогантен и нехаен, или да станеш любящ и да откриеш смисъла на живота, а това е любовта и грижата за другите. Смисълът на живота е в това да си мил, да си приятел. Това искам да олицетворявам и аз. Не мога да не попитам, вие в замък ли живеете и можете ли да сте принцеса, ако не живеете в замък? Ами да, аз съм принцеса, която живее в апартамент. В момента живея във Виена. Със съпруга ми имахме хубава къща в Щатите, която не беше замък, но винаги сме имали хубави къщи, с всички удобства, типични за американския начин на живот. Но преди няколко години се наложи да се прибера във Виена по лични причини. И сега живея в блок, също като много други принцеси. Не всяка принцеса живее в замък. Както знаете, в Австрия голяма част от аристокрацията сме лишени от имотите си, от замъците си. Да, някои притежават, но семейство Аусбург не. Всички замъци на семейството са публична собственост. Нося историята и привилегиите със себе си и се опитвам да ги използвам за добро. Променяте животи с работата си, но коя е каузата, която промени вашия живот? Не знам дали ще ми повярвате, но винаги съм била заобиколена от животни, котки и кучета. Когато се преместих в Щатите, случайно попаднах в приют за животни в отделението за котки. Там видях едно малко черно коте. Така че историята започва с едно малко черно коте, което нарекох принц. То открадна сърцето ми от мига, в който го зърнах. Трябваше да го имам. Няколко пъти осиновителите му го бяха връщали в приюта, защото е правил много бели. И за мен беше предизвикателство, но не съвсем. Тази малка черна топка пух покори сърцето ми и след него последваха още няколко. Сега имам 7 котки, всички осиновени от приюти. Така попаднах в света на насилие или лоша грижа към животните, бездомните животни и грубостта, която хората упражняват върху тях. Това промени живота ми. И така това се превърна в моя кауза. А защо точно животни? Те са толкова близо до сърцето ми, защото нямат глас. Трябва им някой, който да ги защити. Те са най-уязвимите, защото не могат сами да потърсят помощ. Новосъздадената ми организация е посветена и на децата. Това е следващата кауза. Животните и децата имат най-голяма нужда от помощ, защото не могат да си помогнат сами. Когато пораснем, имаме избора дали да се борим или да оставим животът да ни смачка.
Да, има много бездомни и други сериозни проблеми по света, но смятам, че ако посветим повече време и любов на най-нуждаещите се деца и животни, те ще ни спасят и ще излекуват сърцата ни. Представете си да можем да отгледаме ново поколение деца, които от малки са научени да обичат животните, да се занимават с тях, да ги уважават и почитат. Само си представете в какъв свят ще живеем някой ден. Какви бяха очакванията ви от концерта? Да докоснем възможно най-много сърца и да посадим семето на любовта в съзнанието и сърцата на хората. За това колко е важно да даряват любов на тези, които имат най-голяма нужда от защита. Кое е любимото ви изречение на български? Мили хора, просто гледате повече любов да давате на животните, на децата, които не могат да си помогнат. Фокусирате се повече във вашия живот на любовта към един друг. Това е най-важното и най-голямата сила в живота. Не мога да не ви попитам какъв беше вкуса на вашето детство. Баница. Баница с кисело млеко и луканка много обичах като малко дете. Кашкавал и сирене и доматче. А коя е любимата ви българска дума? Любов. Благодаря. Беше ми приятно.